Адвокат Александър Кашъмов е тук при мен и ми е много драго да го посрещна. Здравейте, адвокат Кашъмов. Здравейте, и на мен ми е много драго да съм в студиото. Професор Михаил Станчев пък е на пряката ни линия. Надявам се да ни чува. Разпаднала се е връзката. След малко ще го присъединим към нашия разговор. Защо ви поканихме? Да кажем на нашите зрители. Престъпление е русофобия. Москва се готви да преследва хора, които не са под нейната юрисдикция. Това да ви кажа направо, изключително много ни предизвика вниманието на мен и на нашия екип. Какъв е този нов закон? То на практика ще бъде внедрено в наказателния кодекс с наказание русофобия. Да, това е една много странна законодателна инициатива, която няма аналог никъде в света. Не само в това отношение Русия е така някакъв особен случай. Всъщност за този проектозакон се говори още от миналата година. Сега отново е на дневен ред. До голяма степен някои коментатори го свързват с обстоятелството, че преди две години след началото на агресията в Украина, Международният наказателен съд започна процедури срещу ръководителя на Русия Владимир Путин. И какво от това обаче? Какво от това? Нищо, да. Но самото публично оповестяване на това, както и разпореждането той да бъде арестуван, не че то е изпълняемо, все пак е провокирало руската държава за някакъв ответна реакция. По-страшното обаче за тях, това са коментаторите вътре в самата Русия, онези дървомислещи, изключително смели хора. Въпреки всичко, има останали такива. Има такива. Още преди две години е известен един съдебен процес срещу човек, който е спрян на улицата от телевизионна камера, като вашата телевизия, и който изразява своето лично мнение в Москва, че това е агресия, че по никакъв начин Украина не е предизвикала войната и че руските сили извършват престъпления в цивилни градове в Украина. Това е довело до наказателно преследване. В момента се прави един опит да очевидно за експанзия на цялото това нещо да се разшири. Всъщност, какво означава самата дума фобия, да тръгнем от там? Ние го знаем в съчетания като арахнофобия, да речем страх от паяци, нали, което е някакво. Има такива видове фобии, които са равнозначни на омраза и които обичайно законите преследват, например, така наречената ксенофобия. Но тя е нещо ясно. Това е, обикновено се прояви на омраза към чужденци, емигранти и така нататък. Така. Тук се прави обратното всъщност. Русия решава да преследва хора, които имат някакво критично мнение и то обикновено не спрямо обикновените хора от Русия, не спрямо гражданите, а спрямо ръководството. Срещу властта. Точно това е страшното, защото всъщност свободата на словото в демократичното общество означава възможност да бъде критикувано управлението на която и да е държава. Ние много добре знаем от българската история, че още от 19 век в нашия парламент е имало русофили и русофоби. Поради голямата близост на тези голяма... И ние до сега си водим такива дискусии. И до сега ги има тези дебати. Какво означава това? Че ще бъдат съдени задочно. Да не говорим, че идеята е да бъдат съдени задочно хора, което означава да не бъде спазено никакво тяхно право на справедлив процес. Само моля ви, тук е много важно за мен дори да се запозная с цялата картина и за нашите зрители. Кои хора ще бъдат под ударите на един такъв закон, русофобия, текстове внедрени в техния наказателен кодекс? Това никой не го... И чужденци ли? Най-вероятно ако аз говоря тук в някаква стилистика такава, която не се хареса на властта в Русия, подлежа ли на гонения? Точно това е проблема. Точно това е проблема. Абсолютно е неясно понятието и това са коментари дори на хора от Кремъл, че самото понятие русофобия е абсолютно неясно в техния наказателен кодекс, както се предлага. И всъщност то ще служи, за да може към когото те пожелаят, към него да насочат лъча на своята репресия. Вече по какъв точно начин ще се осъществява тя, не е много ясно. Но нека да кажем следното. Това за пореден път и аз поздравявам вашата телевизия за това, че поставя тази тема. Защото преди години ние се смеехме в България, когато видяхме, че в Русия правят закон за чуждестранните агенти.
Днес има политическа партия, която вече 2 години непрекъснато внася такъв проект от закон в парламента и вече не се смеем. Вече виждаме как онези знаци, дирижирани от палката в Кремъл, пристигат тука. Затова не бива да отминаваме и подобни закони, защото те рушат самата идея за основни права и за това какво трябва да бъде нормалното в едно общество. В едно свободно общество хората са свободни да критикуват когото пожелаят, да критикуват особено управляващите, и това не може да бъде представено като никаква форма на фобия. И веднага правя връзка с нещо, което се случва тук и сега у нас и което сме го коментирали тук. Това е тълкователно дело номер 1 от 23-та година, което двата върховни съда решават, а именно дали юридическите лица, в това число това са държавните институции, ще имат право да претендират неимуществени морални вреди от това, че били засегнати от някаква критика по някакъв неприятен за тях начин. Това много се надявам да получи правилно решение, а именно, че те не би трябвало да имат такова право, защото ако се отвори вратата за това да се обиждат... Ми, то ще бъде обезглавено журналистиката финално, до край. Журналистиката, опозицията, гражданските организации, гражданите, те няма ли да имат право да критикуват? Това общо има ли с тези дела за милиони, стотици хиляди левове, слаб делата шамари, хайде да го преведем? Разбира се, това има пряка, общо е, нали? Това има пряка връзка с логично ми звучи делата шамари, така. Защото всъщност през последните години, 7-8 години, се правят така абсолютно съзнателно опити да се пробие практиката на съда, която до момента не позволява такива искове. Сега обаче, точно чрез искове като този на Лефинс срещу Медиапул, това, което беше на Айцко злото и слава богу се оттегли там иска срещу гражданката Наталия Станчева и други дела, се прави опит за пробив точно в тази практика. Аз така изпитвам и известно неприятно чувство, че мнозинството във Висшия адвокатски съвет застана на противоположната позиция, въпреки че и там имаше много голям дебат. Но, за съжаление, останаха малцинство хората, които смятат, че свободното слово и устата на медиите и на журналистите не трябва да бъде запушвана. Абсолютно, тук съм непокътима и аз в тази позиция, която споделяте в ефира ни. Адвокат Кашъмов, останете в студиото. Искам да продължим разговора и даже бих си позволила да разширя темата с още една, която ще коментираме днес и от кулуарите. Става въпрос за президентското вето по отношение на закона за адвокатурата. Но преди това да присъединим към нашия разговор по тази тема, за този закон, текстове законодателни, определени като русофобия, да бъдат внедрени в наказателния кодекс на Русия. Професор Михаил Станчев, професоре, знам, че връзката не е добра. Моля ви само да ви чуем мнението по този въпрос и ви освобождаваме от ефир. Добър ден! Ами, наистина, опита на Кремъл сега да заплаши целия свят с информационна заплаха, която е сравнявам с така наречена ядрената заплаха. Явно вече света не го е страх от ядрата. Започнах информационна заплаха в така наречения бъдещия закон за русофобието. Значи, де-факто, това като разбирам, това означава търсене на отговорност от чужденци зад граница за така наречената русофобия. Думата предлага русофобията да бъде обявена за престъпление и да се дефинира като дискриминация срещу руския народ. Това е доста сериозно от гледна точка на понятието русофилство, русофобията. А кои са най-големите русофоби? А не е ли тези, които седят в Кремъл и правещата елита, която доведаха собствения народ до бедност? Фактически, днес имаме над 10% хората, които живеят под нивото на бедност. А това са горе-долу 14 милиона хора. Това ли е русофилството за тях? Алкохолизма, който 75% по официалната статистика се смятат за алкохолици. Кой доведе народа до това мащабното пиянство? Те затова за Путин гласуваха 80% за, защото почти същия процент употребява, 20% не пие, затова не гласуваха за него. Това ли русофилство за тях, че
10 милиона население, руско население, избяга от Русия за последните години, заемайки третото място в света след Индия и Мексика. Това ли е русофилство за тях? Това са най-големите русофоби, започнаха от Путин и неговото обкръжение. А хората, които искат да си изкажат истината, да покажат на руския народ, кой е истинският престъпник, кой е истинският русофоб, затова измислят различни закони, които да заплашват и другите. И това е начин действие на типичните структури на ФСБ и КГБ. Започва който Сталин, който ликвидираше своите политически противници. Започва като Лев Троцки, който го убиха с ледоразбивача от Рамон Меркадър. Това е ликвидацията на Александър Литвиненко в Лондон. Това е опита да отровят семейството на руските разузнавачи в Лондон. Това е начина да заплашат целият свят, чужденци, за да ни се изказват, да ни казват истината за това, което става в Русия. Благодаря ви, професоре, за това, че се включихте в нашия ефир. Ще ви очаквам тук в България, когато се завърнете. Адвокат Кашъмов, за да приключим тази тема. Не е ясно, казахме го по-рано, дали чужденци ще бъдат под удара на този закон. Но е твърде вероятно не е да ясно, се готви за това. Много вероятно. Всъщност това е най-вероятната цел на този закон, да бъдат обхванати чужденци. Защото вътре в Русия едва ли има чак такъв проблем с опозиционното говорене? Вътре в Русия има други закони, които помагат да бъдат репресирани хората. Каква е защитата? Тук можем ли да говорим за защита и откъде? В хипотеза, че има наистина хора вече, чужденци попаднали, които ще попаднат под ударите на този закон. Каква е защитата им? Не е ясно, тъй като една държава като Русия не е известна с особена степен на защита на правата на хората. Така че основната защита е да не се позволява и да се дигне международен глас, както беше в случая с войната с Украина, също едно такова законодателство. Разбира се, ако практически то си прокара път, нищо чудно да бъдат основни негови цели хора в Украина, които биват пленени по време на войната в момента. Не бива да забравяме и това, което професор Станчев напомни, не бива да забравяме и методите на НКВД, КГБ, които включват и отвличане на хора от чужбина с цел да бъдат, това в историята са предимно руснаци, но след като един път е правено по отношение на едни, утре дали няма всички ние по света да бъдем заплашени от подобна съдба. Между другото и българска държавна сигурност е отвличала хора, което е доказано от нашите журналисти като Христо Христов. Те първо ще си говорим очевидно по този въпрос. Да видим дали ще има реакция от международната общност, това, което, за което заговорихте вие. Важно е да има реакция и важно да се разбира, че както този проектозакон, така и това, което се опитват тук при нас да въвеждат за чуждестранните агенти. Между другото, много коментатори виждат този закон срещу русофобията като следваща стъпка след чуждестранните агенти, защото чуждестранните агенти в Русия, това са хората с нормално, разумно мислене, които обаче смело си казват свободно позицията, след което те често пъти отиват дори в затвора, а в случая с един Навални видяхме, че дори стигат до смърт. Това са едни много смели хора, които в една тирания все пак се опитват да поддържат така понятието за демокрация. На финал сме на нашия разговор. С риск да вляза във времето, искам да ви попитам по една друга тема, която днес ще разискват депутатите в правната комисия. Става въпрос за ветото на президента над текстове в закона за адвокатурата. Сред мотивите на президента е, цитирам, не следва да се отстъпва от отговорността на съда да назначава особен представител и да определя неговото възнаграждение като част от гаранциите на правото на справедлив съдебен процес в разумен срок. Сега има разделение във вашата гилдия. Вие на каква позиция сте? Има ли резон в това президентско вето? Аз категорично смятам, че във ветото има резон. То, между другото, не е глас в пустиня. То е резултат от един широк дебат. Имаше позиция на Съюза на съдиите в България. Има мнения на специалисти по право на Европейския съюз.
През януари месец тази година съда в Люксембург обяви адвокатската наредба за възнагражденията за противоречаща на правото на Европейския съюз. Едно от нещата, за които се отнася ветото, е опита още половин година да бъде оставена тази наредба да работи и да действа, което е недопустимо от гледна точка на правото на Европейския съюз. Другото е стъпката с тези особени представители. Това е една малка бройка адвокати. Те се назначават, когато, примерно, една страна в процеса не може да бъде намерена, за да бъде призована и да си ангажира адвокат. Така наречените служебни адвокати, да, ли те са, това които се назначават да, от... Те са особени представители, точно така, които се назначават от колегиите, от съветите. Въпросът е, че тази идея за промяна, която е, тя е, въобще не е промислена, да, не е анализирана, не е съпътствана с необходимия анализ, който законът изисква да бъде направен, и обществено обсъждане, всъщност създава заплаха в ръцете на адвокатските съвети по места да се съсредоточи огромна власт. И това е много опасно, особено в навечерието на избори за Висшия адвокатски съвет. Това е предизборен ход на една група, между другото това е същата група, която застана зад делата Шамари по време на тълкователното дело, за което говорим. Но важното е, че най-накрая за всичко това ще плаща гражданина, защото гражданина е човека, който е в съдебния процес и утре, когато той бъде осъден и загуби делото, ще го осъдят и на разноски, където ще бъдат и тези възнаграждения за особени представители. Тъй, че това наистина е така един... Има ли политическа нишка в всички тези совалки, уж юридически, а пък да откриваме политика? Някои медии вече търсят такива връзки, ги показаха публично и става дума за това, че същата политическа сила, която се стремеше много упорито да овладее съдебната система, сега е тръгнала и към адвокатурата, а нашата врата е съседната врата. Добре, защо адвокатурата? Можем ли да го обясним кратко и простичко? Вижте, адвокатите са най-свободните хора в... И като се концентрира власт в различните адвокатски съсловия по места в страната, каква е целта, какъв е резултатът, който се търси? Вижте, търсения резултат е този, който така да изкриви съдебния процес, че най-накрая да се решават делата в полза на едни и срещу други. Тоест, това са едни хора, които тръгнаха с една политическа партия, това е ДПС, днес виждаме и разделението, но точно тогава, когато се появи господин Пеевски, преди 15-ти на години на хоризонта, тогава започна и завладяването, опитът за завладяването на съдебната система, завладяването на прокуратурата. Сега очевидно следва адвокатурата. И това, което се цели, е при един намаляващ електорат, но при едни огромни пари от обществени поръчки, да се защитят нечестните процедури. Това е много голям интерес и аз смятам, че всички свободно мислещи хора, които искат да има борба с корупцията, да има почтеност в тази страна и най-после хората да живеят от собствените си доходи свободно и да се увеличава богатството ни, трябва да спрем всякакви подобни неща и да доведем до край съдебната реформа. Благодаря ви много, адвокат Кашълмов, за този разговор и за всички теми, през които успяхме да минем в рамките на нашия разговор. Ще ви очаквам отново, а днес ще видим развръзката в правната комисия първо, където депутатите ще разгледат ветото на президента. Имаме и политически разговори от кулоарите с почти всички политически формации в 50-я парламент. Любопитно ще бъде да им чуем позициите преди решението на правната комисия. Оттам ветото ще влезе в пленарната зала за гласуване. Първо ще следим. Благодаря ви още веднъж. А след малко, уважаеми зрители, спорове за размера на минималната заплата, дебат между работодатели и синдикати. Останете с нас.